Как е, добре ли е? Много студено е. Ама става, добре е това. Добре ли е на коремчето? Силовяк. Има ли киселина вътре? Това е невероятно, 500 грама. Това е направо супер невероятна история. Не мога да повярвам. Аз съм втрещен. Точно в тази позиция да снимам перфектно. Да, така. Ето вафличка и така вътре. Яна, снима и ти мене така малко. Това е невероятно, нали? Да. Невероятно. Ай, ти го видяхме, че снимай Да, така. да. Какво правите там, бе? Добре ли има снимаш? Ами, опитвам само. Иде да мърдаш. Перфектно, вижда ли са хубаво? Идеално. Това е камчия тук, покажи там. Къде? Я? Отиди нататък, И- снимай, отиди нататък. Ай, че няма да остане памет. Аз снимай тук в лявото с барачка малко. Това да си го вземеш тук за лятото направо няма грешка. И джипката, какво ще кажеш? Ай, Е,